От първия работен ден на юни акциите на Corteva AgriScience вече се търгуват на стоковата борса в Нью-Йорк. Това съобщи Чавдар Дочев, търговски мениджър за Балканите. Новата компания е посветена на 100% на земеделието. Corteva ще бъде фирма с много иновации на пазара за земеделските производители. Ще предложим нови продукти като семена. Започваме да продаваме и семена от други култури, които до момента не сме продавали. Разбира се, и продукти за растителна защита, нови молекули, нови фунгициди и инсектициди. Новината за официалното преструктуриране на фирмата дойде във Варна, където Corteva стартира поредица от семинари в цялата страна, посветени на рапицата. Едно от основните качества на генетиката е стабилното представяне, разнообразието от хибриди за всички почвено-климатични условия и неразпукване на шушулките. Corteva AgriScience предлага на пазара уникална продуктова линия. Това е фирмата, която само и тя единствено предлага така наречените нискостъблени хибриди рапица, които са от линията Maximus. Много бърза и лесна жътва, без прибиране, равномерно озряване на шушулките от горните и долните етажи на растението, компактно растение, силно устойчиво на полягане. Всички тези благоприятни характеристики дават допълнителен бонус на фермерите. Веднъж по-бързо освобождават полетата, второ по-малко биомаса, по-лесна подготовка за следваща култура. Corteva е сред водещите компании при рапичните хибриди по Clearfield технологията. Искам да акцентирам, да обърна внимание на една по-нова генерация хибриди, които се появяват на пазара, като PT279CL. Това е сравнително нов хибрид с много по-добър потенциал за добив, високо масово съдържание и, разбира се, носи със себе си предимството на Clearfield технология, като основно справяне с проблематичните плевели при рапицата. В Clearfield технологията също разполагаме с Maximus хибрид. Това е PHX125CL. Corteva внедрява възможно най-много гени за устойчивости и тази проекция е в пълната си сила при PT113. Кои хибриди ще бъдат внедрени в практиката? Това са PT293, един изключително обещаващ добър хибрид, също с повишена устойчивост на разпукване на шушулките и при нискостъблените хибриди PHX131. При опазването на рапицата от плевели, земеделските стопани могат да разчитат на няколко сигурни решения. Това са хербицидите Галера Супер, Лонтрел. На пазара ще бъде внедрен новият инсектицид за обезразяване на семена рапица, Лумипоза. Той ще се предлага само единствено с така готови третирани семена, т.е. няма да бъде свободен за продажба. Продуктът защитава семената и поникналите растения от телени червеи, мухи, листна оса и бълхи. През 2020 година Corteva ще предложи и нов инсектицид срещу рапичен цветояд и хоботници.